4 май 2026 година, остров Лемнос, крепостта Мирина. Пред нас е обърната мраморна плоча, вградена в една от бойниците на крепостта на Мирина. Композицията представлява два релефни герба на фамилиите Моро и Троно, която вероятно е поставена по време на венецианската окупация на острова. Христофоро Моро е 67-я дощ на Венеция в периода 1462-71, а Николо Троно е 68-я от 1471 до 73 година. През този период венецианският губернатор на Лемнос е Луиджи Моро, родственик на вожда. Герба на Моро представлява три грозда от черница, а този на Троно, който е повреден, е три лилии. Вероятно, по време на османския период плочата с герба е обърната наопаки.